Здравейте, скъпи приятели! Намираме се на едно прекрасно място, в един прекрасен хотел. И днес, точно тук, искам да запиша това видео. На темата как ни протича живота. Не знам дали сте се замисляли как по принцип ни протича живота. Да, окей, не казвам за всички. Аз мразя такива, крайности. Но на 95% от хората, как ни протича живота? Ще ви кажа. Замислете се. 95% от хората ходят на работа, в което няма лошо. Когато ходим на работа, ние влизаме в едно колело на хамстера и започваме да го въртиме. 8 часа, 10 часа, 12 часа, 16 часа. Тези от вас, които имат собствен бизнес, много добре знаете, там колелото се върти 25 часа в денонощието. Нищо, че денонощието няма толкова. Защото дори когато спиш, ти сънуваш твоя бизнес. И най-честия случай, когато, да речем, парите не ни стигат, ние сме наемен работник, парите не ни стигат, ние се хващаме на втора работа. Тоест 8 часа ходим на една, 8 часа ходим на втора. Да, но ни трябва време да се наспим, да се нахраним, да се изкъпем, да се облечеме, да отидем от едното място на другото. Тоест ние вече използваме всички 24 часа на денонощието. Ние ги използваме. И когато имаш таван на времето, в което ти може да отидеш на работа, ти винаги, абсолютно винаги ще имаш таван на парите, които получаваш. Без значение колко са, тук няма абсолютно значение колко са парите, които получаваш, но таван ще имаш винаги. Защото просто имаш таван на времето, в което да ходиш на работа. Това е така наречения наймен труд. Естествено, има едни 5% от хората, които печелят пари от активи. Актива е нещо, което ти носи доход, без значение ти къде си в този момент. Дали си в България, дали си в чужбина, дали работиш, дали не работиш. Актива ти носи доход във всеки един момент. Актив е, примерно, да взимате найми от апартаменти, да давате апартаменти под найем, гаражи под найем, да давате нещо, което отдавате го под найем и без значение след това къде сте, то ви носи доход, ежемесечен доход. Много добре звучи апартаменти, гаражи под найем, но има три начина човек да се здобие с актив. Да го купи, да го наследи и да го изгради. Това са трите начина човек да се здобие с актив. Първият начин да си го купи е ако има голям капитал. Купувате си няколко апартамента или там някакви такива, да речем, заведения в центъра на София, на Витушка и ги давате под найем. Красота! Втория начин е да го наследи, ако имате богата баба, леля, чичо, война, стринка и ви наследите някакви, да речем, там земи, къщи, апартаменти, окей, супер. И третия начин е да го изградите от нулата. Като имам предвид да го изградите от нулата, тук влиза в роля именно мрежовия бизнес. Ние да изградиме нещо от нулата, нещо стабилно за себе си. Естествено, че трябва време, естествено, че трябва да научиме нови неща. Защото го градиме от нулата. И нека се върна на това как ни протича всъщност живота. Когато ние сме, замислете се, до 20-25 години ние се обучаваме. Средно училище, висше образование, да, някой кара 2-3 висшата магистратури, окей, супер. Но в един момент идва момента на твоята реализация в живота. Дали наймен работник, дали собствен бизнес, ти започваш да се реализираш в живота. Влизаш в онова колело на хамстера. И така от 25, примерно до към 67 години за мъжете, ти работиш. Дали на една, дали на две работи, няма значение. Дали имаш собствен бизнес, ти се реализираш. В този момент на теб ти плащат пари, само когато отделяш време, енергия, знания и здраве. Когато отделяш тези 4 ресурса, на база тях ти получаваш пари. Естествено, никой не е длъжен да ни плаща, ако не ходим на работа. То е логично. Когато станем на 67 години, настъпва пенсия. И тук искам да ви питам, познавате ли пенсионери в България, които работят? Най-вероятно да. Защо го правят според вас? Може би от любов към професията? Едва ли. Защото не им достигат средства. Защо очакваме на 67 години в една прекрасна възраст, когато влезем в златните си години, държавата да се грижи за нас?
Ще ви кажа една, как да кажа, една приказка, в която вярвам страшно много, една сентенция. Основите на добрата старост се градят на младини. И ние трябва да ги изградиме именно на младини. Това е изключително важно за нас. Защото когато започнем вече не сме ученици, студенти, започнем активния си живот, най-често знаете ли какво се случва? Работиме, почваме на една работа, да речем, защото тя ни е окей за момента, получаваме добри пари, добра заплата, а срещаме някой по пътя. Започва да-ра-та-та, да-ра-та-та, ставаме семейство, имаме дете, чакаме второ дете, увеличават се разходите, шини, памперси, изследвания, всякакви такива неща. Разходите се увеличават, заплатата не ни стига и ние почваме работа на друго място. Може да е по-далече от предната ни работа, на която ходим, но ни плащат по-добре. И започваме работата. Изведнъж се озоваваме на 35 години, на 45 години, на 55 години, на 65 години. И сме забравили да живеем живота си. Забравили сме да живеем мечтите си. Повечето хора, да речем, купуват си кола и си казват: тази кола има място за детската седалка отзад и можем да си позволим в носките. И човек се примирява с каквато и да е кола, с каквато и да е работа, с каквато и да е заплата, с какъвто и да е живот, на тихо отчаяние. Вместо да се стремим да живеем живот изпълнен с изобилие, приключения, растеж и просперитет. Не казвам, че е лошо да ходиш на работа, напротив, но отделно от работата си прави това, чрез което да повишиш качеството на твоя живот, на твоето семейство, за твоето по-добро утре. И тук е ролята именно на мрежовия бизнес, защото той е прекрасна възможност за хората, които видят за себе си да изградят нещо ценно и полезно. Няма лошо да ходиш на работа, пак казвам, но там ходиш до време. Работата нито може да оставиш в наследство, нито може да оставиш на децата си, нито може да я продадеш. И не забравяй нещо много важно. Работата на твоя шеф не е да те направи богат. Това е твоя работа и на никой друг. И точно за това подкрепям именно мрежовия бизнес. Той е перфектна възможност, една уникална възможност за всеки да постигне това, което иска. Важно е да иска. И ще ви кажа нещо важно, защото ние всички използваме 24 часа на денонощието си. И тук е много важно, особено за мрежовия бизнес, тук е много важно да имаш мечта и цел, която да те пали отвътре, която да не ти дава покой. Защото ние всички използваме тези 24 часа в денонощието. И ако ти нямаш цел или мечта, ти няма да имаш и време да правиш мрежовия бизнес. Трябва да имаш мечта, която да те пали, която да те отведе до това ниво на съзнание, чрез което ти да отделиш между 7-10 часа на седмица. За теб, за твоето семейство и за твоето по-добро утре. Да, естествено, трябва време, трябва да се изградиш като професионалист, да натрупаш знания, умения, навици. Но повярвайте ми, да се развиеш личностно. Но това, което натрупвате като израстване, като хора в мрежовия бизнес, после ще ви се оплати многократно във всяка сфера на живота. Тези знания, умения и навици, които получавате, те ще ви бъдат от полза във всяка една сфера в живота. Така че, наистина се замислете, и това е нещото, този вид бизнес, възможност, както искате го наречете, които ти дават възможност ти да имаш здраве, пари и време на куп и в изобилие. Защото това в днешно време прочетох някъде, че това всъщност е истинската формула за богатство. Човек да има здраве, пари и време в изобилие. Може да имаш в момента много пари, да нямаш здраве и да нямаш време, колкото имаш много пари. И се прибираш вкъщи само да спиш и си по 16 часа на работното си място, да речем, или в бизнеса си. И нямаш здраве, защото си го даваш за твоя бизнес под формата на стрес, напрежение, а най-различни такива неприятни ситуации. Има друг тип хора. Имат време, имат и здраве, но нямат пари. Тоест, везните са много... Как да кажа, едното е за сметка на другото. Докато мрежовия бизнес ти ги дава и трите на куп.
ако ги поискаш и ако се потрудиш за тях, като всяко едно нещо, като всяка една професия. Така че, замисли се, дали това не е една наистина перфектна възможност в днешно време. Защото в днешно време страшно много хора търсят възможности. Кой го уволнили, кой го съкратили, на кой му мръзнала работата. Кой в днешно време търси постоянно възможност да се увеличи своите доходи. Не случайно този бизнес го наричат бизнесът на 21 век. Така че това беше моето видео по темата как ни протича живота и замислете се наистина не е ли така. Ще ви кажа защо го правя това видео и защо ви го казвам. Защото аз не се ежедневието, което имах 6-дневната работна седмица, аз не се замислях на тези неща буквално. Не се замислях изобщо какво ще правя утре, другия месец, след 2 месеца, след година. Въобще си нямах на идея. Но започнах да се уча, започнах да чета книги, започнах да се усъвършенствам, започнах да се срещам с хора, лидери и започнах да се променям. Защото когато започнеш да се променеш мисловно, ти променеш твоите действия, ти променеш твой резултат. Промяната изисква време, то е процес. То не става съштракване от днеска за утре. Но ти може да вземеш решение да го направиш и да започнеш да се променеш. Няма как с навиците, уменията и действията, които сме си изградили по принцип в стандартния живот, бизнес и ежедневие, да придобием нещо ново. За да придобием нещо ново, ние трябва да имаме различни умения, навици и действия, за да го направим. Така че благодаря ви за това видео, това прекрасно място, от този прекрасен комплекс тук в на нашето. Ще издам една малка тайна на нашето Черноморие в град Свети Влас, един прекрасен комплекс. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се радвам за вашите коментари, за вашата обратна връзка, за това какво ви харесва или какво не ви харесва. Благодаря ви още веднъж и до нови срещи. Чао, до скоро!